Още един пътен инцидент ще стане дума, но с адрес Велико Търново. Вчера кадрите, които колегите ще ви пуснат да ги видите отново, буквално взривиха социалните мрежи. Юмруци между шофьори след разправия, доколкото разбрахме, отправена забележка към водач, заради начина, по който агресивно кара, е причина за ето тези сцени. Имало е ти ли, ще ми кажеш бе, кой си ти бе и такива неща. Тези кадри се разпространиха, предизвикаха, разбира се, огромни така реакции. Стига се до бой. Това, което не виждате, е, че се стига до абсолютен бой. Бяха споделени вчера от свидетелката на инцидента, какво се е случило, кой е виновен и какво казва полицията. Мартин Георгиев виждам на пряката ни линия и отправям въпросите към него. Добро утро. Добро утро. Да, аз ги препращам към събеседничката ни, момичето, което е направил този клип в Велико Търно, родния град на Станислав Нетков, ако правим тази препратка. Инцидентът се е случил, първо да покажем къде и на кой светофар. Ето тук посоката е от Варна към София. Мария Йотова е била свидетел около 11:20 на тази сцена, поредната агресия. Здравейте, имаше ли предистория този случай? Добро утро. Да, смятам, че съм свидетел само на последствията, но според мен тази история е започнала много преди аз да се включа в движението, защото аз се включих в главната улица, която е магистрална от улицата на Езикова гимназия. Когато вече забелязах, че има автомобил зад мен, който се движи с много висока скорост, скорост, която според мен не е... Засече ли ви вас или други хора засичаше ли? Да, мен ме засече. Включително засече един автомобил, учебен автомобил, който се движеше пред мен. Правише тройни изпреварвания и определено наистина се движеше с много висока скорост. Имало е много свидетели на това, което се случва. Да, имаше много свидетели. Има и хора, които се свързаха с мен, които ми писаха, че е правил и такива засичания по-надолу по главната улица. Добре, а този човек, с когото се сбиват, той е на възраст. Виждаме, разбрахме, че е британски заселник тук в региона. Той какво шофираше? Възрастният човек се движеше с мотор. Моторът беше по-стар, не от новите. Не съм много запозната точно какъв. Но това, което видях е, че той спря пред самия джип, за да може да го блокира. И вече слезе, за да се разправя. Предполагам, че с него се е случило същото по-надолу. Може би е бил засечен и след това единствено предполагам, търсеше някаква справедливост или поне някакво обяснение, защо този човек се движи с толкова висока скорост. Това, което не виждаме, обаче е боя, за който вие свидетелствате. Имаше ли действително нападение от по-млади мъж към възрастния? Да, имаше такова нападение. Наистина факт е, че не се вижда в клипа ми, защото аз не успях да заснема целият клип, както съм отбелязала, но определено възрастният човек беше съборен на земята и беше ритан. Колко време се случи това? На един светофар не повече от 40 секунди стои на червена. Да, и според мен не повече от 30-40 секунди се разигра всичкото. След като приключи, младият човек се качи отново в автомобила си, в джипа си и потегли отново със същата много висока скорост. По-възрастният се качи на мотора си и замина. Не, по-възрастният човек, това, което аз видях, защото аз трябваше също да потегля, нямаше как да остана там, защото щях да блокирам движението зад мен, но по-възрастният човек тръгна да бута мотора си в посока бензиностанция. Имаше ли наранявания по лицето според вас? Не мога да кажа, че имам наранявания, защото не съм видяла такива. Аз продължих наистина. А други свидетели имаше ли освен вас? Да, имаше. Имаше много свидетели, имаше коли спрели отляво на мен, имаше хора от бензиностанцията, които бяха преки свидетели. Никой не е подал сигнал на 112, никой не е викнал полиция. Ами не, доколкото разбрах, абсолютно никой не го е направил. А вие сетихте ли се или по някакъв начин свързахте ли се с полицията след като направихте този клип? Ако трябва да съм честна, наистина, когато се случваше цялото нещо, аз се чувствах безсилна, защото бях сама в колата и не бях сигурна какво трябва да направя. Единственото нещо, което можех да направя е да заснема какво се случва, защото за мен беше наистина ненормално да видя такова нещо посред бял ден, да се случва на една от главните улици в града. И след това по някакъв начин, ако мога с поста си, той да достигне до повече хора и поне по някакъв начин да се намали тази агресия по пътищата. Чувам и по вашия акцент, вие не живеете отдавна в България, живеете в Италия. Подобни случки случват ли се там? Ами от 5 години живея в Италия и до сега
лично аз не съм била пряк свидетел на подобно нещо. Колкото виждам от клипа ви, само да ви върна, и британеца след като става и вие го снимате, и той вдига юмора си, обаче застава в боксова позиция. Да, така е, наистина. Отвърна ли му? Ами, според мен самият човек добре се защити, защото когато той беше паднал на земята, успя да се изправи, за което наистина се радвам. Така или иначе нямаше други хора наоколо, които да се намесят, които да помогнат, така че според мен той така добре се защити. Добре, Мария Йотова, благодаря ви за това свидетелство. От полицията излязоха с съобщение, в което се казва, че днес тя ще бъде разпитана, свидетелката. Издирват се и други свидетели, а вече е връчена призовка и на младият мъж, който е сниман на светофара, да налите на по-възрастния британски граждани. Със сигурност и той ще бъде разпитан, тъй като, доколкото знаем, живее в недалечно село Драгижево. И няма жалби, това, което е различно. Няма сигнал до 112, няма жалби от нито една от двете страни. Нито от британския граждан, нито от младия мъж. Мартин Георгиев, ситуацията е такава. Няма жалби. Няма проблем.